Здравейте! Добре дошли в студиото на NLP TV. Аз съм Кристияна Миткова. NLP TV е проект на Firebird Trainings. Firebird Trainings се занимава с NLP обучения, с сертификационни програми и консултиране както на фирми, така и на физически лица. Целта е да използваме мултимедийните възможности, за да ви запознаем с това какво е NLP и как то може да ви помогне да подобрите живота си, както в бизнес, така и в личен план. Днес ще разговарям с NLP тренера Александър Попов, който е основател на Firebird Trainings и е първият българин, лицензиран лично от доктор Ричард Бандлър, създателя на NLP, при който той е завършил NLP практик, NLP мастер практик и най-високата степен в NLP – NLP тренер. Здравей, Алекс! Здравейте си! Твоето име много нашумя през последните 2 години, както в различни обучения, така и в сертификационни програми, консултации. Искам да попитам, какво те накара да избереш NLP? Значи това, което ме накара да избера NLP, в крайна сметка беше, че NLP дава резултати. Аз от малък имам така много интересни идеи, може да се каже. Реализирал съм голяма част от тях, но винаги ми е било изключително трудно от гледна точка на това, че не съм знаел какво да направя, как да го направя, за да получа резултата, който искам. И това, което NLP ми дава лично на мене и от там нататък и на учениците, на които преподавам NLP, е, че чрез NLP всеки получава резултатите, за които реално мечтае. В смисъл, NLP до голяма степен ни помага да осъществиме мечтите си, колкото и така, може би детско да звучи. Тъй като човек, който няма мечта, се е самоограничил в това, което може да постигне. Избрах NLP заради резултатите, честно казвам. Да, разбирам. А кога започна да изучаваш NLP? Започнах да изучавам NLP преди около 5,5, може би 6 години вече. Тогава още не знаех конкретно какво ще правя и тогава се занимавах с продажби на студен контакт на различни продукти в различни компании, някои от тях на американския пазар, тук от България по телефона, някои на английския пазар, след това и на една от големите застрахователни компании тук в България. И реално аз започнах да се интересувам от как да направя собствен бизнес, четох много книги, попаднах на някои неща, които ми казаха научи се да продаваш. И аз започнах да се уча да продавам, защото логично е, нали, човек, който умее да продава себе си, продукта си, той може да бъде и добър лидер, като човек, който умее да продава, умее да преценява хората. И реално, когато станеш добър продавач, можеш много бързо да прецениш кой ще купи, кой няма да купи, кой ще се опита да те излъже. Същите тези умения са изключително ценни, когато водиш един екип, защото знаеш до голяма степен на кой може да разчиташ, за какво може да разчиташ и всички тези неща. И съответно в един момент реших, че аз искам по-бързо да стана нещата, да получа по-добри резултати за себе си. И това, което така започна да се интересува, да чета всякаква литература, свързана с продажбите. И прочетох всички книги, купих си видеа, каквото можах да намеря на разни най-добрите в света продавачи и изучих техниките им до голяма степен. И в един момент това, което стана е, че бях много добър в сравнение с колегите ми, бях на много високо ниво, обаче усещах, че съм до там, в смисъл не мога да продължа напред. И тогава реално в един форум, някакъв чуждестранен, просто там имаше много добри продавачи. Аз ги попитах, добре, да, аз съм прочел това, гледал съм това и съм стигнал максимума си, може ли и повече, защото аз чувствах по някакъв начин, че може повече. И те ми казаха, намери си нещо на Ричард Бандлър и ще виж какво става. И аз си купих, тогава си спомням някакво аудио на доктор Ричард Бандлър, не знаех, че е доктор. И той беше човек, който изключително много ме изненада, защото в началото си казах, какви сте простоти, нали, някакви супер смешни са, обаче нали, нищо пък, кой знае какво. До момента, в който примерно 2-3 дена след като бях слушал това, което той беше създал, започнах да правя неща по нов начин и да изненадам себе си. Нали, той беше първият човек, който така ми обърна внимание, че ние си говорим в главата. Аз си викам, не си говорим. Не, всъщност, това беше някакъв разговор в главата ми, нали.
Добре, да говоря си в главата. И той каза, второ нещо, което той каза, е, че ние си представяме някакви картини в главата. И аз си казах, ако си представя картини в главата? И след това той попита, примерно, добре, ако сте мъж, нали, представете си примерно 10 горе жени, аз изведнъж видях много ярки картини. Съответно, ако сте жена, обратното. И след това си казах, окей, добре, нали? И реално това, което започна да осъзнавам във времето, тъй като нещата, които Ричард е издал и като книги, и като аудио, и като видео, наистина могат да бъдат осъзнати и разбрати само след един тренинг. Аз бях изчел почти всичките му книги, бях изгледал часове с негово видео, но реално наистина го разбрах. Това беше преди около, мисля, 2 години и половина, когато отидох на NLP практик в Англия да уча лично от него. И там осъзнах всъщност колко много той е развил и как това нещо е тренинг и то е хубаво да бъде предадено в тренинг ситуация. Не може да бъде предадено в книгата, тъй като книгата е линеарна, в смисъл ти четеш и ти следваш една поредица, тази страница, следващата страница, другата страница, докато комуникацията е много линеарна, ако мога така да се изкаже, нали, много аспект. Например, аз докато говоря, аз жестикулирам, мърдам си главата, мена си тона на гласа. Това нещо малко трудно може да се научи от книга, да не кажа, че е доста усъкътено да има глава. И реално, след като преминах и обучението при Ричард и след като бях изчел всичките тези неща по NLP, в един момент преминах тази граница, блокаж, ако мога така да кажа, въпреки че това беше блокаж на високо ниво. Мен ми предлагаха да взема менеджерска позиция в фирмата, където бях. Това беше още преди да отида на тренинга при Ричард. Пак на база на негови умения, тогава бях на 26. Нали, аз си казах на менеджерите, викам, аз съм 26, има хора, деца тук преди, аз съм примерно на година в фирмата, има хора, които са на по 5-6 години, защо ми предлагаш на мен тази позиция, нали? Това не е нещо, аз тогава даже не може да си го приема в главата, нали, че аз съм само една година там и те ми каза, заради резултатите ти. И съответно, когато отидох на тренинга, вече видях колко много може да направи NLP, не само в продажбите, защото нали, продажбите беше една от сферите, в които работех, но NLP реално ни дава много повече от това. Така че в крайна сметка изкарах практик при доктор Ричард Бандлър, изкарах мастер практик, след това реших, че това е моят живот. В смисъл, че NLP толкова много ми харесва, толкова много неща е променил лично за мене, че искам и аз да мога да помогна на други хора, да помогне и да подобри техния живот, както го направи за мене. И затова отидох и в Америка да уча NLP тренер, където се сертифицирах да мога да обучавам по програмата на доктор Ричард Бандлър с сертификати, които той издава там в Америка. Аз като негов представител обучавам по неговата програма и хората, които се сертифицират, получават един международен сертификат с подписа на лично на доктор Ричард Бандлър и печата на световното NLP общество. А пък аз съм просто и негов представител тук, който има огромна страст към NLP. Както може да си речи, да знае. Чудесно. Ами добре, обясни за нашите зрители най-вече, за да може да я също по-ясно. Какво е точно NLP? Каква е същината?